Ти 1200 бата. Да, те ева, бе. Ей, 4 чила ба служили, вика 10 Има да направи баса еднител. Какво да кажа? Леко спокойно. Боти дънки, риската мото. Облякал съм се, сложил съм си и тази другата каска. Че с тази, която е за ендурото, ще ми... Първо, сега сутринта ще ми е студено. И като второ, много шум. Караме лежерно, тримат сме тук, другите двама малко по-назад. Ще разберем. Ще хапнем нещо. ...97 кила съм тази сутрин. Започвам да взимам ретатотрита на колко бе? На 108. Действа, работи, но я пак си вече, нали, от първо си пазих режима. А сега че ли хапвам боклуци и пак си отслабвам. И това не е правилно, защото след като го спра, ще се върна там, където бях. Между другото съм бил 118 кила, после станах 90... не помня, 93,4, после пак 112. И така. И сега вече малко да отслабна, че съм пред инсулинова резистентност. Пускам си кръвни изследвания на всеки 6 месеца, да видя тестостерона, как съм, какво съм. Не съм свикнал на това супермото за завоите. Имам чувството, че всеки момент ще поднесе. Може би заради по-мекото окачване, по-късите оси. И просто е някакво чувство странно. Всичко в теб крещи, не дей да го навеждаш. То май се личи по гумите, де. Два пръста остават. Но това не мога го гледам, де. Когато дойде времето, тогава. Малко тракшена. Да видим какво ще стане. Спра ли да снимам? Винаги когато спра да снимам, се случва нещо яко. Колко е яко, кажете вие, защото прибирам се, бях да сменя гумите в Благоевград, сменявам ги. Човека казва, трябва да караш малко по-бавно, имат някакъв гланц, не знам какво. Първите 100 километра. И така де. Прибирам се от казиното, излиза една, щеше да кажа дама, но тя не е дама, тя е... каква е?
каква е. Не знам каква е. Нито се огледа, нито нищо. Застава пред мотора, в смисъл излиза от пътя без предимство, застава пред мен. Аз карах с 50 може би, натиснах спирачките, мотора започна да поднася. Мотористът е виновен, ясно е, не е карал съобразено, винаги трябва да си готов да спреш, бля-бля. И така за малко щеше да падна. За малко щеше, то не да падна, то мотора само поднасяше, но за малко щеше да се ударя в нея, може би заради това гланц, който имаше на гумите тогава. Не знам, но щеше да е интересно да го снимам, де. Въпросът е там да спра ли камерата. Или не. Защото после като тръгна да обработвам, лаптопа ми е малък, не ми е голям. Не ми е мощен. Чакай, че се заблях тук в този завой, да не го изпусна. Да, те и ева, бе. Ей, 4 чела ба служили, вика 10 Ти да не пребаса нито. Като го смета тук, ама яко газ е, тук ми препокапа изгаз. А мога ли отиде на там да си заредиш? Резерва карам ти стори 4 за 10 евро, колко часа? Мога ли отиде там да си туриш, Ради? 50, дека там. Еми там, където ти я викат. Виках, че ще изкарам до тук, ама я го сметох много и той за това силно не може. Ако бех карал леко... Ева. Дебо, не път, че нещо не гореше толкова. Убаво го ще центрува. Така центровка мислята, юше.